Двутактовият двигател е истински шедьовър на инженерството. Представете си, само за 2 такта един ход нагоре и един надолу работният цикъл е завършен. Този тип двигател, който е създаден още през 1860-те години, е основополагащ за много приложения, от мотопеди до генератори. Как работи? Първо, буталото се издига, компресирайки горивната сме, докато нова сме навлиза в картера. След това възпламенената сме избутва буталото надолу, изхвърляйки изпускателните газове. Предимствата му са очевидни: компактен, лек и с висока мощност. Но не всичко е перфектно. Двутактовите двигатели имат по-ниска ефективност и замърсяват повече. Въпреки това, те остават популярни в преносими устройства, благодарение на иновации, които намаляват екологичния им отпечатък. Двутактовият двигател — простота и мощност в едно.